Tu fazes um apelo, tu bora. Ligarile. Mãe. Testa tua. Dança toca. Sverska borba. Palka to ten. 11 na 11. Любожече стопката, Паскан Христо Господинов. И ювелирно изпълнение, но пропуска под самият кош. Любожече за 2 точки, без получена стрелба. Отново Любожече взима борбата. Матей Митев грешен пас и отново Любожече самоотвержено. Матей Митев за 3, дълга стрелба. Лично нарушение на Христо Господинов. Види, що ни дозволява, бе. Чек 11 на 11. Фантастичен полуфинал. Шут за 3 точки. Къса стрелба. Отново претенция от гостите за фаул. Не пренеса тесто, претепили, пренеса тесто. Христо Господинов дава и какъв пропуск. Но той ще се поправи, една точка за микс. Шут за 3 точки на пинг. Аз кой е, бре? Дай му пас! Много отворени шутове, много грешни стрелби. И фантастичен блок на Любожече. Отсъдено нарушение. Един фал ще изпълнява. Не може бе да допи от живота, бе! Цело мешко не може! Внимание! И Христо Господинов обладява топката. Любожечев отново обладява. За кой ли път взима борбата под коша? И поредния пропуск под коша на Христо Господинов. Сядали съм резултат. Фантастичен матч. Истински полуфинал. Матей Митев с топката. Пас към Христо Господинов. Лека грешка от масата. Дани, така. Айде завършим, айде му дали. Минута е 15 до края, 12 на 11 отбора на микс. Има достатъчно време да се изненадат и двата отбора. Това не може да каже. Да се готват Норд Джим срещу отбора на 61. Браво! Шут за 3 точки. Отново грешна стрелба. Напрежението е изключително голямо. Голямата награда е цели 3000 лева. Нормално е да има напрежение. Всеки се стреми към победата. И какъв чадър! Ярмоня! Топка на пинг. Бедете тук!
sekundi, ajmo, idemo do kraja. Mogu da dobiju život. Шут за три точки и този пак вътре. Една точка пред една за отбора на Пинк. Паскан Христо Господинов. Десибри, 32 секунди до края. 13 на 12 за отбора на Пинк. Отново претенции от гостите. Не се разправи със съдиите, господине. Нервите взимат връх. Браво, някъде не може да помогне. Изравнява резултата. Една точка за Микс. Три секунди остават до края. Две точки, шут за три. И каква борба. Христо Господинов овладява Матей Митев. Христо Господинов това ги намества. Лучо късен кош на Христо Господинов, тройка, вътре, една точка и лично нарушение. Високо напрежение. Но Джим 61 в тежкия полуфинал. Жена Пазарджик подсигурява 3000 лева награден фонд. Европейската столица на спорта. Отново претенции от гостите. Ще взема да пусна Мили Китич и да се успокои малко. Много нерви, много нещо. Много ми отстрани, има и сура. Не мога да...